от един малък град с тънчен вкус. Когато това направи удар, всички усещат трус. Няма да се прави шал, фигързен чус. Пея бавен блуз, закуска, кус-кус. Затъгъла се чуват клюки, дебнат хуки. Лятото от гръцката надолу бузуки. Живеем в система, в която всички сме на схема. Когато ми свърши, просто отивам да си взема. Нарочно всички будни мъже са на въже. Дали парите, славата или дрогата ги тресе. Бягаме по трасе, от което никой не се връща. Кажи ми как да спра, назад да се обръщам. На искрените думи, думите на дете. Получавах мъдрости директно от касетките. На 20 бях будител, са на 30 просто зрител. Тайно вътре в мен мечтая някой ден да съм родител. Не знаеш ли, че знаят тайната? Още като почвах искаха да спра. Сега когато им тегля майната, че ми бой мой май няма да спра. Истината не е тайна, да. Един гладува двама, за да мога да яда. И всеки пита, ко ще прави ми сега. Едните ще се смеят, другите ще реват. Проблема беше, че не ми показа татко как да стана мъж, даже и накратко. Добре, че беше дядо, да ме кали стомана. По същия начин и в държавата ни стана. Политиците са татко, а него се го няма. Родината е дядо и стабилен той застана. Но мършите го крият там зад паравана. Жив е той, жив е там на Балкана. И колко интересно, всички плачат за промяна. Промяна носи само хана, крум си атагана. Учерепи, кости, правим чаши и вилици. Да пишем на кирилица, Литва са небивалици. Колко много хорят по Европата да пачкат жрици. Яш, моли се и обичай пици. И дано това безумие някога да спре. Надали, мадали, коми бръщо лебише. Знаеш ли, че знаят тайната? Държеше ме на въже, за да не ме изтърве. Сега когато потеглих майната, че ми бой мой май няма да спре. Истината не е тайна, да. На хаоството на човека няма край. И всеки пита, ко ще прави ми сега. За едните прави ад, а за другите рай. Вера ми е вътре и тая зима, и каква файда, като и с него и без него ще има. Заляха на спико и уж махнаха хероина. Ти виждал ли си ги ся на какво приличат тия? Ние просто от чувала вадим, сиваме в хартия. Чистата зелена зело, още една айсвия. Еко да жуля, той бялото не е бяло. По телевизията ми пускат в интервю сена на Павло. Нали се сещаш за паравана, а зад него си играем, ама публика няма. И тая година пак не влязах в топ 5, защото не съм някаква снимка на тапет. Не умирам да ме пляскат, повечето ме схващат. И след тая песен всички пътя хващат. Това си една уникална държава. Прей какво си искаш, аз ще правя какво трябва да оправя. Не знаеш ли, че знаят тайната? Още като почвах искаха да спра. Сега когато им тегля майната, че ми бой мой май няма да спра. Истината не е тайна, да. Един гладува